след 33-дневен престой на Френската ривиера, отново в страната на гелените, преславите и други такива подобни. Да разкажем още някакви истории обаче от Лазурния бряг. Запознахме, не се запознахме, но срещахме за пореден път фешън звездата Филип Лейн, който е много популярен тук сред чалга звездите, които се обличат от глава до пети някои от тях с дрехите на този дизайнер. Беше с приятелката си и ние казахме: господин Плейн, тук в България има една Николета Лусанова, която каза, че ваша любовница, човека си черви целия, и каза: ето това е жена ми, и побутне една гроздилка като Николета Лусанова, но малко по-грозна. Еднакво грозни двете. Така че Николета Лусанова се опитва да проваля още едно семейство, но няма да успее. Също така се запознахме с хип-хоп звездата Akon, който на времето имаше някакво дуетче с, не знам дали някой помни, Lil Anna се казва певицата. Питахме го дали си спомня за нея, той вика: не, въобще не съм чувал за такава жена и камо ли за България, въобще не знам къде се намира това. Бяхме в един четиризвезден хотел Файермонт, където Ники Бич се намира там плажа. И както си седяхме на компютрите, изведнъж Ирена Онтева с двама господа. Един е бизнесмен, ако жена му иска да повече информация, да ми се обади лично, че и дам. Казва сега точка как беше. Че ли как беше? Кажи му само инициалите. Че точка, а точка. Че точка, а точка, ако жена му ни гледа, да се обади, ще му кажем подробности. И тя каза: боже, тия момчета са навсякъде. Да, навсякъде сме, госпожо Ирена Онтева, навсякъде ще бъдеме. Така че от нас няма мира. Между другото, докато бяхме в Лазурния бряг, изтече една информация, че една чалготека в Студентски град, която беше затворена с петлица, която имаше инциденти там, щяло да отваря пак, нищо, нека отваря, да живи, да са живи здрави хората, но изтече информацията от една наша източничка, че едни държавни органи са искали по 50 000 лева или евро, не знам, на месец рекет, за да може дискотеката да работи нормално, нормално в кавички, нали, както преди, да се продават разни неща, всичко така, както се е точно. И така, ето тук Валю, който беше цял месец тук сред чалга елита, да разкаже подробности малко. Но... да разкажем за втората премиера на една вещица на име Венета Райкова. Минета Райкова, така да наречем, която имаше преди две години едно измислено предаване, което фалира и слава Богу. И да разкажем, премиерата започва с 10-15 цигани, които си бяха дали последните парички за книгата, която струва много пари според мен и не си заслужава да четат. И се направи пак на важна... ооо, това са тази група... За чалгите махня тая бита карта, вече разкажи за чалгарите, какво стана един месец тук, докато ни нямаше. Имаше ли участие, имаше ли хора на участието? Беше полупразно, имаше по 15, 20, 30 човека. Може би хората са били на морето, не знам. Не, само заради морето. Били са на почивка хората, така. Да разкажем за една циганка на поп-фолк обществото. Има ли да не са циганка? Да, ама една голяма циганка, която е по-известна в дебилното общество като Емануела. Емилия Цветкова ли? Да, една циганка. Аз се знам като Емилия Цветкова. Едно чучело такова, знаеш ли? Че пръчене, не аз. Едно такова чучело, където тук и слагат само фалшива коса, иначе няма коса. Не знам, че няма, да си ме виждал чисто. Скъси по-къс от твоята, да. И 2 метра коса и лепата. Да, и 4-5 часа. Да, толкова се. Да, и където си слака фонди от ен, за да си прави лицето по-бяло. Между другото, тук бяхме на един салон, няма да казвам кой, фризьорски, и чакахме Маричето да излезе с прическата, изведнъж се появи мазната Анели и вика: Марич, ако бяхме ще играти с чука, може и така просто тия гръд се говори. Не знам, какво иска да направя.